Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Какво е значението на една книга, когато е написана през 1928 година, а звучи актуално и е новопреведена, новопостъпила на българския пазар през 2019 година. Това не е чак толкова често срещано явление, да посрещнеш такъв интелектуален продукт такава давност на актуалността на измисленето и публикуването му като оригинал и превеждането му и реактуализирането му за българска публика наистина буквално днес в нашето съвремие. Ето обаче, че и това може да се случи, защото книгата, за която става дума, е с провокативно заглавие поради многослойността и многозначимостта, многото смисли, които са вложени в това понятие – пропаганда. Пропаганда е книгата на Едуард Бернайс, един от най-големите специалисти по PR, разчита се дори за родоначалник на политическия, а и на корпоративния PR, човек, който влага и разбира под пропаганда не това, което ние разбираме, преживели комунистическата пропаганда, а това, което е смисъла на популяризирането на продукт. Може би един от най-ключовите клиенти, възлов клиент на Едуард Бернайс е Калвин Кулич, един от емблематичните американски президенти, но и много фирми, много бизнеси също са се ползвали от неговите услуги. Какво означава пропаганда в съвременния свят и каква е стойността на тази книга? Сега ще си говорим с една от легендите в българската журналистика и човек, който също е много навътре в разбирането и правенето на PR, Валери Найденов. Добре дошли. Добре заварил, но аз нямам нищо общо с PR-а, трябва да кажа. Във всички случаи, къде е общото? Общото между журналистиката и PR-а, дори да няма пряка връзка, е да. В изграждането на тези, в изграждането на аналитични концепции и конструкции, да. До голяма степен политическия анализ, направен особено когато е блестящо и логически издържан, той е готов продукт за захранване с тези. Било бизнеси, било политически партии, било граждански структури. В този смисъл си позволявам да кажа за връзка с PR-а, защото дори да няма пряка връзка, връзката е смислова. Разбирането за PR днес трябва да бъде високо интелектуално, не просто работа с емоциите и с тълпата, а работа с интелекта, освен това. Така е. Нали? Сега този автор е легенда в Америка, а и в целия свят, сред хората, които занимават с PR. Аз тази книга бих я сравнил с принца или владетеля на Макиавели, защото това, което е Макиавели в политологията, това е Бернайс, или американци не могат да кажат тази дума, те казват Бернис. Да. Това е той в PR. И за разлика от Макиавели, защото Макиавели общо взето никой не го е слушал, Бернайс има огромно влияние през 20 век в Америка. Твърди се дори, и той самия твърди, че Гьобелс е използвал тази книга. Но той се разграничава, като казва, при демокрацията имаме различни пропаганди, те се сблъскват и се конкурират, имаме конкуренция. Докато при нацизма е имало само една пропаганда, както и при комунизма, естествено, и няма конкуренция. Така че това е значението, огромен титан на пропагандата, или на по-скоро PR-а, бих казал. Той е бил
просто е променил, участвал в променянето на света през 20 век. Започва като още млад пропагандист, Първата световна война. Втората световна война вече играе доста по-сериозна роля. Работи за най-голямите американски компании и организира серия от такива пропагандни кампании, които са изключително интересни и много успешни. Те са легендарни кампании. Пример, той научава жените да пушат в Америка. Да. По това време, когато го наемат, има една битка между Честърфилд цигарите и Lucky Strike. Някъде 24-та година, ако не се лъжа, на миналия век. И Lucky Strike си рекламират продукта с оперни певци и мотото е било, че тези цигари са добри за вашия глас. Той пък работи за Честърфилд, конкуренцията, и почва да се майтапи. Разбира се, това не е най-добрият възможен лозунг, нито най-добрият възможен ъгъл за пропаганда. Всеки знае, че цигарите не са добри за гласа. Вече се знае. Но и тогава се е знаело. Но за как влияят на здравето, още не е било съвсем ясно. И собственика на Lucky Strike го наемат. Дълги години работи за American Tobacco Company, американ, която и си в момента, ако не се лъжа, е най-голямата световна тютюнева компания. И така, той прави серия изпълнения, но най-интересното е, че той успява да вербува движението, феминистките, движението за женски, за правата на жените, да работят за неговия продукт, Lucky Strike. Тъй като по това време се е смятало табу жените да пушат. Много малко единици са пушили. В същото време жените са се борили за най-различни права, включително за избирателни. И той имало една така наречена женска партия, и той я мобилизира да по време на Великденския, имало Великденско шествие в Нью-Йорк, значи видни американски суфражетки избират обаче хубави, приятни, привлекателни жени, излизат от трите основни църкви, за да се включат в шествието, пушайки цигари, и през цялото време пушат цигари. Това събитие се рекламира. И в крайна сметка изведнъж жените пропушват в Америка. И смешното е, че той самия пък е бил непушач. Дълги години рекламира цигарите. Просто това е... Само за това може роман да се напише, как е внедрил тютюнопушенето в Америка. Но вижте, нека да обобщим, това е страшно важно, което казват. Той не обвързва феминистските движения просто е така директно с пушенето, а го прави през ценност, права. Да, дори лозунга е била, че тези цигарите, да, в ръцете на дамата, да, това са факлите на свободата. Ето, това е било думата, да. Torch is a freedom на английски. Ето, да, т.е. той взима една привлекателна ценност, кауза и обвързва продукт. Безспорно. Значи женската партия или партията на жените също е имала полза от това сътрудничество, защото тяхната кауза става популярна и известна в Америка. Така че те с голямо удоволствие се включват в кампанията, без да подозират, че в крайна сметка цигарите са много вредни. Да. Значи те не подозират и още нещо. Те не подозират скритие или така мотива, който обективно съществува, който е бизнес мотив в тази кампания. Със сигурност не подозират, според мене. Ами биха могли, но някак... Това са доста интелигентни жени са били, обаче са имали полза за своето движение. А защото дори да подозират, това също допускаме, че подозират. Но ценността в името, на която го правят, е по-висша. Правото. Нали? Емблема на свободата. Нали? Да, да. Така че този, който е майстора на кампанията, избира най-добрия подход.
Разбира се. Който е такъв, нали, дори да печели, дори да е бизнес, но има... Това хрумване е талант. Не може да не признаем, че в сравнение с тези глупости, че гласа ви, това, че те са добри за гласа ви, това е много по-добра линия на атаката. Много по-добра, много по-мотивираща, но изискваща и време. Това не може да стане за един месец, за половин година. Просто ми се струва, че се изисква едно утвърждаване на устойчивата връзка между продукт и ценност. Така е. Има един друг така доста знаменателен случай. Тъй като опаковката на Lucky Strike е била зелена и червена, и тия цветове просто не са били на мода. Дамите много са държали на модата. Той самия предлага да сменят цвета, шефовете не се съгласяват, защото вече много пари са хвърлили. И той организира така наречения зелен бал, благотворителен зелен бал в Уолдорф Астория, събира цялото висше общество и всички са облечени в зелено. И всички плащат големи куверти, за да присъстват. Много богато е отразено на всички възможни тогавашни медии. И изведнъж зеленото излиза на мода в Америка. Само и само, за да се наложат, да се наложи външния вид на пакета Lucky Strike. Интересно, че то човек е бил непушат цял живот, между другото живял е 103 години. Ако беше пушач, нямаше да живее 103 години. И в края на живота си вече започва пък да се занимава благотворително с кампании срещу тютюнопушенето. Ето тук също имаме повод за разсъждение, защото той не променя цвета на опаковката спрямо мода, а прави дързък ход, с който променя модата. Модата той, да стане... Той просто моделира обществото. Моделира обществото. Моделира обществото. Да. И никой не знае, той между другото крие името си по това време, никой не знае, че той стои за тия кампании, включително и това събитие на Кулич, за което се спомена. Да, да. Никой не знае, че има някой си Еди Бърнис. Макар, че той вече е известен, и как е известен? Първо, защото той е племенник, и то двоен племенник, на Фройд. И чрез, и по бащина, и по майчина линия. Той е роден в Виена. След войната, Първата световна война, той веднага издава въведение психоанализата на Фройд и така опитва се дори да го превърне в сътрудник на американски печатни издания срещу много пари, но Фройд отказва. И навсякъде, където седне стане, започва с това, че аз съм племенник на Фройд. Винаги говори за Фройд. Първата си голяма книга издава 23-та година. Това е Кристализиране на общественото мнение. Веднага става много известна и това му е втората вече книга, 28-та година. И след като е наложил и тези книги, и това, че племенник на Фройд и че има много научен подход в манипулацията на общественото мнение, използва много книгата на Любон, Психология на тълпите, да, тя. Да. И просто печели огромен авторитет, макар че не всички негови първоначални кампании са успешни. Тази Кулич не е много успешна. Връзката обаче е с психология на тълпите, изобщо с този фройдистки тип психоанализа, психоподход. Тя е много интересна, но е ориентирана към емоции, към такива реактивни действия на масата преди всичко. Да, разбира се. Сега напоследък излезоха много интересни книги въобще за човешкото мислене. Съвсем ясно обяснено, че повечето време човек разсъждава с щампи, които са му наложени от някъде. Много рядко се случва човек да се напъне сам да анализира нещо. Това е икономия на енергия, защото мозъкът е, може би, най-големия... изразходва най-много енергия в човешкото тяло, когато работи. И затова човек се стреми да мозъка му да мързелува. А и в по-бързи такива неочаквани ситуации ти не можеш да разсъждава, защото ще закъснееш.
има огромно количество решения, които човек взима още на либидно ниво. Примерно, как, като видиш змия, как реагираш. Да. Или нещо в храстите. Да. Шумоли, може да е тигър. Е, такива неща. Но една друга огромна част се формира, просто се задава от тези манипулатори и ти си вече с готова штампа. Аз даже мога да... Ако може да прочета тук няколко, един-два цитата съм си. Ние можем да го направим това след новини, които много скоро предстоят, за да имаме повече време, но тук ми се иска да отбележим нещо, което в тази книга «Психология на тълпите» много интересно се доказва като примери от начина, по който Мусолини и неговото движение влизат на гребена на популизма във властта. Изобщо, това е книгата, която по-късно ние сме я виждали на практика в един улеснен език, емоционален език, езика на пропагандата. Примерно, Йозеф Гьобелс, те са издадени на български език, казвам го, защото наистина ги има и трябва да бъдат четени, мислейки върху тях, речите му. Ми те са зловещи тези, облечени в едно меко говорене, едно такова емоционално говорене. И като сложим радиото, което тогава е било масовата проникваща медия, нали, предава се директно слово, било на Гьобелс, било на Хитлер, и това прониква като емоция. Значи самия Бърнис пише в книгата си, че най-въздействащото първоначално са били митингите. Да. Събиранията на хората. На митингите е имало доста бой в Германия. Както знаем, имаме пара военна организация SA. Да. Кафявите ризи, които ходят на митингите на Хитлер и ако някой пречи, имало такива провокатори, разваля купона, така да се каже, или пък иска го прекъсне, бой. Имало сериозни побоища. Изобщо без бой не би могло чак такова манипулиране на масите да се постигне. Аз между другото така гледах и чел съм доста неща напоследък и излезоха за какво са мислили германците по време на хитлеризма. И изглежда обществото не е било толкова въодушевено, колкото се изкарва по пропагандните филми. Просто хората ги е било страх. Не знам, защото това, което сме виждали във филмите на Лени Рифеншталл особено, това е една неподправена емоция, екстаз. А кой е снимал филми? Кой е снимал филми тогава? Само офицерите от пропагандата. Да бе, така е. Но тълпата не можеш да... Имало ли е кой да отиде да снима в лагерите? Ало не, това разбира се. Имало ли кой да отиде и по улицата, пък и някой би ли споделил с такъв режисьор? Обикновените хора какво мислят за тези неща? Не е имало. Това е като и гледаме кинохрониките от България, от социализма. Да, така е. Какво впечатление ще останем? Хиляди трудещи се с възторжено приветстват ръководителите на партията и правителството. И така, само това е. Отиваме към новини сега и след това продължаваме по книгата.